Той имаше вид на точно на работник с кепето, с някакво, с някакъв панталон, който така вече издумчен навсякъде, с едно сетренце до тук ръкавите, нали? И, но такъв е бил и на младите години, защото когато честваха неговата 90 годишнина в една галерия, и Жана Гълъбова, която е била с него, с студентка, и той казва, ние в началото хихи, нали, брави, той се учила, така, замислен, хихи-хихи. Докато в един момент, в някакъв час, той става и дърпа едно слово, казва, дърпа едно слово около час. И ние всички бяхме влюбени в него след това. Всичките немска филология, просто се видяхме колко е умен и колко е така сърцат и колко е обикновен. Така той с Константин Гълъбов, нали, като студент, той, те са се чувствали едва ли не, той вика, беше далчо, беше пораснал преждевременно и непрекъснато са се разхождали от университета до къщата на Гълъбов и обратно. Непрекъснато. Ту хвалят една тема, ту друга. Немските философи, баща ми, и непрекъснато си имали тема за разговор. Спомням си го, той в тази единствена стая идваше много често. Идва и си спомням дори къде сядаше, на едно легло, така близо до вратата. Сяда и започва. Той от Перущица, да обяснява. Перущица, какъв град е и как се е дал много повече жертви, отколкото Батак и така нататък, какво вино, и далчума ти, разбираш ли, така, и стигат до някакви така по-дълбоки теми, ние заспиваме, разбира се, по леглата. Но си спомням, че когато татко почина, той не можеше да си, някакси, не можеше да го възприеме, че това младо момче, това така, е си отишло преди него. И си спомням, на 40 дена беше дошъл с една огромна бяла свеща. Той висок и с бяла глава, така остана наистина устаря като катедрала. Остана висок с една бяла свещ и пита, ма наистина ли Далчо е починал? Още не можеше да повярва. И така, имаше хора, които страшно много го обичат. А и той приемаше хора, залисваше се, както той казва, дълго време разговаряше и така нататък. Понякога се ядосваше, че работата му е отишла, преводите не са направени както трябва. 8-те и половина страници, които трябвало да преведе, за да получи хонорара, еди кога си, когато, нали, ще ни стигнат парите. Но идваха много хора. Спомням си един Иван Добрев. Вече не мога да си... Знам, че сина му се казваше Здравко и че сме били на море заедно, но вече не знам какъв писател е бил. Поет май, Иван Добрев. Идваше много често също. И така към 9 и половина. И един път звъни се и баща ми казва, нямаме. И обаче Иван Добрев си влиза направо. Те вървяха и през един коридор, директно в стаята. Изобщо не се... Знаят къде и къде ще го намерят по всяко време. И баща ми вика, нямаме. Аз сега ще се скрия. И се скрива зад пианото. А там имаше един куп с или книги, а върху книгите и нашите дрехи, защото имахме един гардероб на 6 души. А през зимата често и баба ми спеше при нас и дори вкарваха и нейното легло, защото нея беше страх от коридора, защото там тъмно и тераса имаше. И влиза Иван Добрев и майка ми решава, че трябва да му каже. И казва, хайде, Атанас, стига си, търси оттам книгата, стани. Той подава му се перчема на пианото, обаче той продължава да се снишава. И така, докато най-накрая разбра, че Иван, о, Иване, ти ли си, нали? С така най-приятно чувство. Но иначе, ако се върнем към Радой Ранин и към Димитър Дублев, познаваме ги още от Димитър Дублев, още с войнишкото кепе и с счупеното стъкло на очилата, си го спомням. Да, аз съм била. Просто това са първите спомени, може би на 2-3 години, като съм била, защото войници, защото с кепета, слагаха си кепето на масата и дълго-дълго разговаряха.
И си спомням, че ето той много, само с двама-трима така приятели се скарал, и то, когато са го предали, единият беше Димитър Дублев, дори не знам повода, по който се беше скарал, но си спомням, че той много страдаше, Димитър Дублев, и когато беше погребението на баща ми, той вървя, после си хвърли шапката, грабна ковчега и тръгна. И това е нещо велико за мен, защото независимо, че този човек не ти е простил, ти си мислиш, че ето сега е, той усеща, че си близо до него. Имахме една единствена маса, после който не знам кой я прибра от нас, за тезгях. Тя беше от тези дървени, защото, значи... След 9 септември, когато аз се раждам на 8 април 45-та година. И те отиват при моята леля, пред отчетка на майка ми, защото нямат къде да заведат бебето. Баща ми се мъчи да поправи нещо от къщата, че да може да влезем в тази къща. В това време брат ми и сестра ми болни от скарлатина, те пък по болници и така нататък. И както и да е, не, това житейски точно, действителност, каквато и сега се чуда на моите деца, че от това не са доволни или от това да са недоволни, дето имат всичко. Но както и да е, в тази стая бяха сложени, първо след 9-ти са дали мебели, такива, които дават на всички пострадали. Те бяха от шперплат, един гардероб трикрилен. След това две легла, пак са от шперплат. Спомням си как майка ми ги пръскаше срещу дървеници и така нататък. И три кушетки и едно малко кръватче. Спомням си, че аз, когато преди да се роди сестра ми, явно малко сумна бул съм била, защото имаше една дупка в кръватчето и аз излизах и лягах при баща ми. Там имаше едно чердже, което закриваше балконската врата, че да не ни духа. И аз винаги там отивам до това, че и той скача и ме взима и се чуди колко време съм седяла там. Най-вече да не съм настинала, нали? Това е основното. И тъй като той сутрин ставаше и палеше печката, ние все още лежим, той става рано. Запретнал ръкави, сложил един шал и цепи дърва. И много хубаво ги подреждаше, малки клечки, после, за да може да се запали, подпали. И тъй като вечерта, нали, изгасва печката, много пъти той става и никога няма да забравя, още ги усещам двете му грамадни ръце, които той непрекъснато пробва дали сме завити хубаво, нали, гърбовете, да така всичките деца минава, но тъй като не вярва на себе си, се обръща и казва: Бесичо, стани и ти да ги видиш. Тя вика, така ми се спи, така ми се спи. А той казва: стани, че не знам дали са точно добре покрити. Изобщо отношението към нас беше точно към страшно ни пазеха, защото и един, ако се разболее, всичките други трима обикалят. Малката ми сестра беше болнава, още няма да забравя, когато се роди, и на скулптура жената я носеше. В едно старо пърпано одяло, се ужасно нещо, 50-та година. Спомням си какво ядохме дори, преди те да дойдат от родилния дом. Някаква доматена супа баба ми беше направила. Общо взето горе-долу менюто това беше картофена супа, доматена супа, тук там е яйце нещо и така. И донесеха това бебе ревящо, което цяла нощ ревя и така, и всичките се рева и всичките се чудим какво. Отново ни се стовари на главата. Но той, тъй като до две години беше много болна, той редовно я носеше на ръце, не така като, нали, някой интелектуал, не с жените да се занимават. Той носеше на ръце, докато ня приспи, и пееше, и така, и тя започваше да тананика заедно с него. И изведнъж той реши, че е страшно музикална, и купи пиано, когато стана на 3 години. И на това пиано ние двете уж свирехме, но... В едната стая пианото и тази малка маса, на която той работеше. Ние с брат ми учихме на... Аз все още много трудно сядам на маса. Аз не съм свикнала да уча на маса. И като студенти също учихме на колене, защото имаше две стаи. Хол, в който той работеше на масата, ние с брат ми учихме на колене. И една друга стая, в която голямата ми сестра, така тя имаше повече изисквания, учеше.
Това е. И той работеше сред този хаос. Аз сега като гледам децата, ето сутринта, две деца и не че ми изпокъсаха нервите, то ми е приятно, обаче ми се качиха на главата 10 пъти. И ние така по същия начин скарваме се, защото малката ми сестра, не речем, ние играеме на майка, баща. Аз съм майката, той е бащата, тя детето. Обаче обичаме, я събличаме и след това уж като майка и баща пляскаме по дупето и тя изведнъж ревва със все сила. И баща ми става, какво и направихте на детето бе? Нали? И разбира се, ние двамата големи сме виновни. Иначе той имаше страх, защото никаква защита нямаше от прозорците. Значи прозорецът е толкова малко черчеве и долу. И когато минеме пред масата, той седеше малко пред прозореца. Ако минем пред масата, не, ще паднете, връщайте се там, страшно. И така непрекъснато трапереше. А вечерно време, когато заспиваме, и той отиваше в кухнята, която беше страшно нехигиенична, майка ми се разболя, защото вътрешна стена, която служеше за външна, и тя замръзваше стената в... Това е западен парк. Не, кога още? Замръзваше, стената замръзваше. Стената замръзваше, майка ми там простираше, защото той нямаше балкон и нямаше нищо. Една тераса, която през зимата не можеше, там беше и въглищата бяха там. И той точно предетата над него, майка ми нещо шета до 12 часа, той сяда, чете обикновено и така и се бори за следващия ден. Баща ми не би бил това без майка ми. Изключителен късмет. Дет казват, една жена дава възможност на мъжа. Значи тя имаше възможност също и да работи няколко пъти, дори я назначаваха като коректор, обаче при тези деца помагаше на баща ми, пишеше на машината, докато той диктуваше. Той диктува, спира се, мисли, след това бърза и ще кажа само три думи. Когато той почина, тя казва, не мога да гледам да го облеча или нещо, отидете при него. Той ми беше и баща, и брат, защото нейният брат починал на 20 години и дете всичко. Всичко, което съм имала на този свят. Тя е наистина, съм си мислила, че колкото е една страдалка, защото толкова много деца и един човек, който също беше всичките тези неща, които той ги е вършил с нейното одобрение. Непрекъснато искал от нея съвет. И колкото е била страдалка, толкова е била щастлива като жена, защото той имаше не само отношение към нея, като към човек, който наистина го подкрепя и който е зад гърба му, и който, но имаше и чисто физическо усещане към нейната чистота, към нейната... Просто, когато ние попораснахме и той дори казваше, абе излезте малко да се видиме с булката, абе излезте малко, нали? Въпреки че беше възрастен. Така че, колкото е била, защото тя и сираче е израснала още, от малка си и казвали козета, защото е чистила в училище на 6-7 години. Как се запознават? Запознават се в училището. Тя е била секретарка, защото баба ми много искала да свърши поне за учителки, нали, там половишето образование. Преди това си е мислил, че не му върви с жените много, а може би много е чел и малко е все пак мислил, може би. А освен това, бил е при брат си в Рим, скулптура, който си е давал всичките пари за мадами там. Преди това тук... И част от негови. Да, тук с Ружа Делчева, с Нели Карова и така нататък. Общо взето един хубав грамаден мъж, беше чичо ми. И така, и той казва, когато отидах в... изведнъж гледам секретарка нова в училището. Влизам и вика, господице, казал на майка ми, господице, си ми дадете ли един лист хартия? И казва, тя така мило ми се усмихна, че аз реших ми, що не пробвам аз бе? Искал я един учител по музика, Никола Топузов ми. Той, защо пък и аз да не опитам? И още на първата среща ни, на втората, в парка, вика при едно езеро, вика като папагена и папагена, ще може да се ожени за мене.
И така. После по това, дето е, има едно стихотворение, което по стълбата, нали, се изкачва там по дървената стълба. Това е майка ми точно. Тя е живяла на тавана с майка си. И той е доста по-голям, все пак 14 години има разликата. И баба ми също го харесала, казва, какъв добър човек бе. Ожени се за него, виж какъв човек. Той наистина се оказва, че и е бил защитник и на баба ми, защото тя не е получавала пенсия, не е успяла да я докара до пенсия. И непрекъснато македонския род са питали каква ти е пенсията, как, така. Нали, явно, че баба ми, която македонката също, ма как такава бедна жена, нали, ще вземеш без чист, без нищо. И той баща ми бе, мълчи си бе, майко, нали, и така. Така се жени и решил да не се жени така много специално със специална сватба и в седмочисленици. Съвсем скромна сватба в само кумовете и те в седмочисленици. Обаче изведнъж запява хора на учителките, което страшно е стреснало. А майка ми не е била с бяла рокля, била е с... още я имам, дори цикламена рокля, с сини обувки, синя чанта, съвсем така модно, горе-долу съвременно. Ние наистина не знаехме до гимназията. Аз не знаех, че е поет баща ми. Може би, така, но аз, която не съм се интересувала, единствената петица, която имаме по литература, изобщо учих е така, че изобщо, както баща ми казваше, на нея не върви българския, върви и математиката, защото той ги отсичаше и аз наистина не се занимавах, а освен това знаех, че той няма да ми се кара, примерно ако получа двойка или тройка. И чак в гимназията учителя по български ме пита един ден, ти имаш ли нещо общо с Далчев от литературата? И аз казвам, имам общо с Далчев от живота, примерно. И той ми е татко и така, това беше. И после баща ми обясни, че наистина е поет, ма писал отдавна и че не го приема. И си спомням, че дойде един път да види Далчев, още преди да отиде баща ми при него. И аз го вода по едни стълби, много ужасни, страшни, нашите бяха, и от стълбите стърчаха лозови пръчки, защото една лоза, която дядо ми донеса от Цариград като спомен. И стърчаха и него, аз страдам от кокоша светлина, страх ме е тука, то няма осветление. И аз казвам, качвайте се, никой не ме е пребил до сега. И си спомням, че го така поканихме, той погледна и така видя, че от мене доста съм непоправима. Същия учител по български му писа, на мен ми пишеше до петица някакси. Аз уча, когато ни дават темите, уча стихотворенията и слагам цитат, след това нещо, което е написал Георги Цанев, я Динеков, я нещо, изваждам си цитата, научавам го и така, и си сглобявах и на мен ми пишеше към петица, примерно. И изведнъж се разболявам и казвам, не мога без домашно, няма да отида утре на училище. И баща ми вика, ми кажи, какво е домашното, беше седна да го напиша. И беше, художествени средства в изворът на Белоногата. И баща ми го написа и така. И... Да. И след това той му писал тройка и аз викам, виждаш ли на тебе колко ти пиша?